Гледате ли от един пола метър водичка ще оправя? Чакай тук да ме дали имаме някаква чиста снимка. Чисто за да видите колко е разкопано, пред утре да видите. Бое, кай градския пазар и не е лошо да се прошетате от дома да седете. Само за да видите що се издешавало. Малин!